Здравейте на всички, аз съм Велина Егирова от Impossible Boy Codes и днес ще представя нашата игра. Казва се Tower Quest и направена с Unreal Engine, както се искаме да бъде нещо като пъзел игра, да бъде в темата на журнал. Целта е да се намери пътя до три. В тия три кули пък има точища, които са различни цвята, както се връщите и чете играта. Не е най-оригиналното нещо, естествено, но за тази нещо такова успяхме да измислим, а използваме статични мешове, които са билтин в самия engine. Ето тук сега е кулата с силното точе. Много подълбаме тук. Така, и после трябва да чукаме нагоре. 100% всъщност бих казала, да, дължават функционално, се направихме с Kismet, което е език за програмиране в Unreal Engine. Така доста по-удобно се получи, отколкото пишем. Не може да пишем, не пишем. Играта е малко в прототипен стадий, защото някакси за 2 дни много голяки да правим доста. Да, концепции да реализираме, доста бъзали и така нататък. Дори мейн меню нямаме, това е червешка бъза, червешка точи. И друго е по-достатъчно това нещо. Общо взето, ако няма въпрос. Защо ма пускам? Така за да се Пушите винаги успокояват ситуацията.